там много съм излиза, много си тъпа! Съжалявам, че те тъпочка са хили, ама аз се пускам да знаеш, имахме един готов видео. Да, това. Да, да, това. Телефона. Кажи, Илияне. Нещо правим видео отговори. Теодора Велчева. Какво? Да. Не. Ай, чао. Добре. Го вика, го вика. Излизателен. Викам не. Излизателен. Което е много секси от Британия. Оле, брат, при малко да ми един готов видео, грибаш аз тъпата вижте. И аз имам кръг. И аз там. И аз. И по-добре, че го изтръгвам. Оле, не видяхам се пръст. Съжалявам, че ми се видяха гащите, сега ще кажа. Уаа, какво е гледка, уаа! Ай, добре, край. Чоп. Тук направо сякаш не пили бира. Сериозно ли? И 48, 49, 50, 50 на 50. Чай да ми мишката. Каква е тази мишка без кабел, бе? Е такава. Изпуснах няколко. Оле, изпуснах ми даже и ти стана.